Така изглежда отвън пещта за топене на стъкло в Белослав. Днес пещта е полуразрушена и на нейното ядро е превърнато в музей. Металните детайли я укрепват, за да може да се разглежда. Една такава пеща се ползва около 2 до 3 години. Заради високата температура тя се условно разяжда и от химикалите, разбира се. И на всеки 2-3 години се построява наново. Това е улея, по който след като е било стопено, стъклото отива условно към машините. Тук виждаме една машина, която е за производство на бутилчици. Даже в нея още има заготовки. Машината изглежда много интересно. Запечатките, предавките, ето тук е формата заедно с една стъкленица, която си отстои. Тук е друга форма за друга стъкленица. Ето така изглежда формата за многократна употреба, разбира се. Тук има други форми и механизми на машината. В съседство има друг механизъм оставен и една цифра номер 5. Машинката изглежда внушително. Направени са прекрасни и красиви декорации. Уле, в което някога е изтичало стъклото, даже с вода. Това е обща вид на цеха с пещта. Вътре има икони, правени от предимно местни майстори и студенти. Всички те са от стъкло и са отцветявани в цеха на фирма InHome. Тоест бившата производствена мощност днес е по-скоро превърната в музей. Има и малък цех, който видяхте в предишния клип, където се произвеждат на ръка декоративни фигурки и стъкленици. Стъклениците са предимно за нуждите на фармацията. Зала с картини, изобразяващи живота на работниците в завода на стъкларското производство. Така изглежда един, примерно, артист, който рисува върху стъкло. Това са работници, произвеждащи стъкло, време за почивка. И кът с декоративни изделия. Това, което виждаме тук, което прилича на топче, всъщност е дървена форма за производство на стъкло. Днес се използват метални, но в един момент преди години са били предимно дървени основно. Виждаме и патент. Метод за пластична и релефна декорация на стъклени изделия. Ето, вижда се патента. От 1993 година, 1993 година. Госпожа Божана Стаматова е изобретила нов метод за декорация на стъклените изделия. Още една гледка към цеха. Снимка на майстор стъклар, който на ръка произвежда формите. И в момента се намираме в музейната част. Това дали е стъклена фигура? Да, стъклена фигура на случая на дама, на жена. Още се личат тухличките от производството. И общата поглед върху музейната част, музейната експозиция.